Здравейте, приятели! Аз съм Любо и добре дошли в следващия епизод на Brawl Stars. И както виждате, днес започваме с Едгар, понеже аз го взех и директно ще ми стане на 7 левел. Аз съм поиграл с него дори, качил съм малко купи и съм взел и Рико и Едгар. Така че може да си вземем някой гаджет. Мисля, че ето този гаджет е най-добре, но не искам да бързам. Днес ще играем малко шоудаун. Мисля, че е само шоудаун. Така че пускаме едно соло и ще подсъкаме с Едгар. Напомням ви да се абонирате и да лайкнете видеото. И нека да започваме. Ще опитам да направя видеото много кратко. Ще изиграм около 4-5 игри. И ще спирам. Да, мисля, че би малко по-бързо. Тук да не кемпи някой. Така. Нека му скочим на този. О, Джеси. О, Джеси може да му убие и тази може да му убие. Окей, супер, чудесно. Това беше за малко. Директно play again. Вау! Унищожи Хемс без никакви пауъръпи. Това е чудесно. Чух пам. Не, това беше Джеки. Не ми официално съм най-силния. Воу. Окей, шоудаунче. Се опитам да го намеря този бързо. Ето го. Окей, супер. Петнайсет купи. Това е чудесно. Пишете също така долу в коментарите дали играта Brawl Stars, защото играта е доста умряла, да го кажа. Така че ми пишете. Също така ми пишете дали да качвам на нея. Вау. Просто не може. Шерито ме разбие, но не го купи, така че директно ще направим още 2 игри. Съжалявам, че ако по някой път забива, телефонът ми е доста слаб. Така, още една шери. Този път няма... не, това беше Нита, окей. Но има тук още една шери. Не искам да се заедам. Искам малко пауъръпи. Той си е използвал пауъра. Ето вече те започват да стават малко по-тегави. Вау. Стърдж за малко ще да ме унищожи. Не.
Няма ли никъде в центъра? Окей, 4 на 4, окей. Рико може да ме изкепи на оган, окей. Ако му скоча на този стърч, ще бъде много добре. Не искам да... Шели човек. Шели ме притеснява, защото ако си пусне пауъра, ще ме унищожи. Колко много хора има тук, човек. Ето. Добре. Накъде? Хайде! Хайде, идвай! Хайде, бе! Хайде, бе, човек! Вау! Окей, ще направим още една игра. О, тук бе. Стига бе го. Добре, Шели. Как кемпи. Добре. Не, този го знам. Този е малко проблемен. Добре, ще пробваме с някой друг броулър. Епик. Вау, включихме нещо ново. Нокаут, окей. Ние скоро ще вземем Ел Примо, който ще бъде доста добър примерно за Бробол. 10 джемчета, супер. Ще поиграем с Шели, защото доста ме убиваха. Ще бредна малко даже. Няма да изимам гаджети, искам да си паза коинсовете и ще направя последна игра. И ще бъда на шоулаун и ще спра видеото. Емс, може да се пробвам да ги убия. Хоп, добре. Не мога да разбера защо се чуят по 2 пъти. Не знам дори защо събирам пауър-апите, като мога да направя това просто. И да, супер. Това е за ревю. Не, добре съм си. Ел Примо. И в следващия епизод ще играем с Ел Примо на Бробол, така че утре очаквайте видео. Така, приятели, чао и ще се видим утре в друго видео на Brawl Stars. Чао и до утре.